В развитие продължава с тема, свързана с кредитирането. За поредно 3 месече компаниите, които отпускат така наречените бързи кредити, отчитат ръст на кредитирането, показват данните от статистиката на БНБ. Преди това, от началото на 2019, в продължение на 2 години, вземанията на дружествата, специализирани в кредитиране, отбелязваха ръст, но през първото 3 месече на миналата година имаше леко забавяне, припомня Инвестор.бг. Предварителните данни на БНБ показват, че в края на март вземанията по кредити на дружествата, специализирани в кредитиране, са 3 милиарда и 906 милиона лева. Те се увеличават с близо 25% на годишна база или с 778 милиона лева. На 3-месечна база ръстът е 5,5 на 100. Общото кредитиране за домакинствата също расте, показа наскоро паричната статистика на БНБ. Кредитите на домакинствата достигат почти 30 милиарда лева към края на март 2022 година, като обемът им се увеличава с 14,1% на годишна база, но броят им леко намалява с 1,1 на 100. Темата за кредитирането у нас и за поведението на потребителите ще коментираме с Мария Петкова, заместник-председател на Асоциацията на кредитните посредници в България. Здравейте! Здравейте от мен, здравейте на уважаемите зрители и благодаря за поканата по тази важна тема за всички. По въпроса за бързите кредити, изключително интересна тенденцията. Но според мен си има своите обяснения. От една страна, както казахте сама, като цяло кредитите растат и банкови, и небанкови. По отношение на бързите кредити, там мога да коментирам и, за съжаление, най-добрата тенденция най-вероятно да се теглят кредити за покритие на дупки в бюджета на домакинствата, може би свързани с увеличението на битови сметки, до някъде намаляване на доходите. Да, 25%, както споменах в анонса на годишна и 5,5% на 3-месечна база. Това по някакъв начин за 3-месечното увеличение говорим. Може ли да го свържем вече с порасналата инфлация в двуцифрен размер и по някакъв начин и с войната в Украйна, която започна в края на февруари? До някъде е логично размера на тези бързи кредити да расте във връзка и с инфлацията, което забелязваме. Тоест, по естествен начин се е увеличил общия обем на изтеглените кредити за първото 3 месече. От друга страна, ако индиректно свържеме войната с тези кредити, войната има отражение на цените, скока на цените в последните месеци. Какви други причини можем да търсим за това увеличение доста значително? Бих казала, другите причини са свързани с рисковия профил на клиентите, които банките не биха одобрили за бързи кредити. Тоест, ако имаме влошаване на доходите, влошаване на обслужване на кредити и клиента не отговаря на изискванията на банка, той би трябвало тогава да се обръща към институции за бързи кредити. Да, продължете. По мои наблюдения, обаче, не само хора, които не отговарят на изискванията за банково кредитиране, се обръщат към бързи институции и това вероятно се дължи на впечатлението, че само бързите институции могат да отпуснат средства за кратък срок, което не е така. По наши наблюдения има и банки, които могат да реагират примерно за 2 дни при потребителско кредитиране и доста бързо при жилищно. Прави впечатление, че по-голямата част от така наречените бързи кредити са отпуснати на домакинствата, но бизнесът също се възползва от тях. Вземанията по заеми на бизнеса към края на първото 3 месече са малко над 1 милиард лева и за една година са скочили с 56,6%. За какво обичайно се използват изтеглените по този начин средства от бизнеса? По мое мнение, това отново са бизнеси, които не биха отговорили на изискванията на банките. Знаете, бързите кредити се отпускат по-либерално от гледна точка профил на клиента за сметка на по-високата цена. Няколко са вариантите за бизнеси, които теглят бързи кредити. Вероятно това са стартъпи, които не могат да докажат други доходи, не могат да покажат съдлъжници, които банките биха изискали. От друга страна, според мен, тук има недостиг на средства при бизнесите, които
търсят вероятно оборотни средства и средства, които да покрият временен недостиг. В матуритетната структура преобладават заемите над 5 години. Какви са предимствата и недостатъците при тегляне на дългосрочен кредит от дружествата, специализирани в кредитиране, а не от банките? Разбира се, и моето разбиране принципно би трябвало да е, че бързите кредити са така наречените мостови кредити. Кредити, които временно да финансират някакви потребности, било то на бизнеса или на домакинствата. Тоест, ако в краткосрочен план ние не отговаряме на изискванията на банката, добре е нормално да потърсиме институция с бърз кредит, но само за краткосрочно, няколко месеца до година и след това да се обърнем към банка отново. Изключително скъпо е обслужването дългосрочно на бързи кредити към небанкова институция. Необслужваните бързи кредити са 288,6 милиона лева и намаляват с 1,8% на годишна база, но се увеличават с 1,7% на 3-месечна. На какво се дължи увеличението им от началото на годината? Отново, най-вероятно причината е намаляването на доходите на потребителите, които вероятно предпочитат първо да обслужат сметките си и други стоки от първа необходимост, отколкото да обслужат кредита си. Но все пак за мен по-важният индекс е това, което виждаме на годишна база. А можем ли все пак да очакваме тенденцията на ръст на необслужваните заеми да продължи до края на годината, предвид усложнената обстановка в момента? По мое мнение, бързите кредити, така или иначе споменах, те се дават при висока цена и компаниите, които дават бързи кредити, предварително са заложили по-голям процент просрочия. Начинът, по който се събират кредитите, не се различава много от начина, по който събират банките. Увеличение на просрочията, ако наблюдаваме при бързите кредити, вероятно, може би ще наблюдаваме в цялата банкова система. И аз не мисля, че това ще се случи, освен ако не се сбъднат сценариите за задълбочаване на криза, намаляване на доходи. Трябва наистина икономическата обстановка да се усложни още повече за домакинствата и за малките и средни предприятия. Кредитите до заплата също са много търсен продукт у нас. Какви възможности, но и какви рискове крият тези кредити? За мен това е възможност, когато наистина се спазват сроковете за нулеви или ниски такси, както се рекламират, но когато не се изплати кредита до заплата, вероятно започва да се начисляват голями такси и лихви. Тогава вече кредита се превръща в нещо друго, не е кредит до заплата и много скъпо удоволствие. Препоръчвам тези кредити наистина да се изплащат до заплата, за да е по-леко и възможно плащането им на време. Споменахте, че инфлацията може да е сред причините за ръста в кредитирането, но от полза ли е инфлацията за хората и бизнесите, които са изтеглили кредити? На този етап да, със сигурност, тъй като при лихвените нива, които наблюдаваме, а те продължават да са исторически най-ниски в България, както при потребителското и жилищното кредитиране за физически лица, така и при фирмите, ресурса, който в момента можем да изтеглим от банката, със сигурност е по-евтин от този, който сами сме изработили. Направих си труда да видя нашия портфейл в нашата фирма. Жилищния кредит през 2018 година, средният размер на жилищния кредит е бил 115 хиляди лева, през 2022 е 206 хиляди. Тогава обаче кредитите, средната лихва за тях е била между 2,7-2,8%, докато сега има средната лихва е 2,3-2,4%, дори оферти на 2%. Ако 2018 кредита ни е бил 200 хиляди, ние сме плащали 100 лева повече за него на месец.
Още малко на тема кредити и най-вече, тъй като споменахте и жилищните, високата инфлация все още не се отразява на цената на кредитите, но се отразява на рисковите критерии на банките за тяхното отпускане. Това каза в предаването Клуб Инвестор изпълнителният директор на Кредит Навигатор Борис Димитров. По мнението му, все повече продавачи на имоти излизат на пазара в търсене на цена, а подходът на кредитоискателите трябва да бъде внимателно консервативен. Да видим част от разговора тук в студиото. Хора, които така иначе с намерение да продават, по-скоро като че ли вече стават активни и излизат, защото наистина очакването е, че третото тримесечие към края на годината, нали, много зависи от инерцията, зависи от степента на реакция на банките, но най-вероятно трендът ще се обърне. И просто потенциалните купувачи, които ще са на пазара, ще намалеят, което означава, че ако някой мисли да продава, може би сега не е никак лош вариант да излезе на пазара, за да вземе така добра цена. В същото време пък има и клиенти, които, опасявайки се, че ако има някакво затягане на условията, на изискванията на банките за отпускане на кредити за в бъдеще, т.е. сега пък е и техният момент да купуват. При всички случаи, ако говорим конкретно за жилищните кредити, добре е, когато се прави една такава стратегия за тегляне на жилищен кредит, за купуване на имот, тя да не бъде за 3, 6, 9 месеца година. Тук си говорим за заеми, които са от порядъка на 20 години. Така че да се калкулира, дори сега да има възможност човек да изтегли кредит, да калкулира едно завишаване на вноската си поне от порядъка на 30 до 50%. Ако и тогава доходите му издържат, то отново всичко е свързано. Нали? Не е казано, че повишаването на лихвените проценти, макар че нещо такова се случи в Щатите в март месец, с повишаването на лихвените проценти последва рязко понижаване на търсенето на ипотечни кредити, но пък в крайна сметка, ако човек е сигурен в своите доходи, ако е сигурен в перспективата си утре, доколкото разбира се, може да бъде сигурен човек в това и да било на този свят. В момента, да. Дали лихвата ще му бъде 2,5, 3,5 или 4%, сега в определени случаи трудно е да се кардинализира, но не е никак лош вариант и човек може да си го позволи. В крайна сметка, повечето от купувачите, които са в момента на пазара, са такива, които купуват за собствена нужда, а не с инвестиция. Госпожо Петкова, затягат ли банките и дружествата, специализирани в кредитиране, условията за отпускане на кредити в настоящата среда? Много се радвам, че видях коментара именно на Борис и ще се съглася по много от въпросите, които той коментира с него. Усеща се малко повече изисквания към крайните кредитополучатели, особено при жилищните кредити. Наблюдава се по-високо изискване за самоучастие, което е нормално, тъй като разбиранията на банката са, че когато клиент има по-високо самоучастие, е по-вероятно да обслужи кредита си. Извинявам се. Много хубав коментар направи по отношение на лихвите. Аз си спомням, че в 2006 година и 2007 теглихме кредити жилищни на около 5,5-6% и тогава това ни се струваха чудесни условия. Тенденцията е наистина с малко и то за нови клиенти, като че ли да се увеличат лихвите по жилищните кредити. Но за мен до края на годината това ще се случи с много ниски темпове и няма да е така осъзнаемо, няма да се усети от потребителите. А това е защото се очаква Европейската централна банка да започне да увеличава лихвите или ще си позволят банките у нас самостоятелно да започнат такова увеличение? Мисля, че банките не биха предприели такава стъпка, тъй като те имат много ресурс, който трябва да дават на кредит. Една банка живее от кредитния си портфел. От една страна, в момента има хора, които погасяват стари кредити. От друга страна, ако се забави и кредитирането, това означава портфела да се стопи и в крайна сметка да се намали печалбата. Така че смятам, че ако или когато започне увеличението на лихвите, ще е свързано с увеличението на Европейската банка. А очаквате ви ли при увеличаване на лихвените проценти отдръпване от кандидатстването за кредити у нас? Отдръпване е силно казано.
множеството клиенти, които се спират при нас, търсят вариант да инвестират съществуващи свободни средства и искат да комбинират този риск с банка. Тоест, дори с един пункт да се вдигне лихвата, това няма да ги спре. Наблюдавам, че хората и сами започват да преценяват доколко може да издържи доходи им. Банките затягат и изискванията за съотношение дълг-доход, между другото, така че тук се слага един буфер от 10% в полза на дълга, който да може да издържи при едно увеличение на лихвите. Много ви благодаря за този коментар. Мария Петкова, заместник-председател на Асоциацията на кредитните посредници в България.